Ами детето, да ти кажа, вижда силует. 001 означава, че на 1 метър вече вижда добре. Вижда силует. Аз не мога да повярвам. Това дете го знам още от малко. Това дете беше абсолютно сляпо. Има ППЛЦ, перция, проекция, луцисцерта. Различава светлината и движението на светлината. Аз не мога да повярвам какво сте правили, не знам. Това дете го спасил само Господ. Точно Господ е, да. Това дете беше сляпо тотално. 100%. Ама не 100%, 120%. Аз това дете го знам. А сега как реагира на светлината, аз направо щях да падна, не мога да повярвам. Да. Какво си правила, не знам, обаче това дете Господ е влезнала в него. Ама това го казва лекар. Това наистина Господ го направи, точно така. Ние се Аз не мога да повярвам. Аз не мога да повярвам. А какво му е състоянието в момента? Значи ППЛЦ, перция, проекция, луцисцерта. Детето вижда светлината, силуета, движението на пръстите, броя на пръстите на около метър, което означава, че полето на Бродман работи. Зрителната кора отразява светлината и я връща за обработка към мозък. То как гледа тогава в телефона, ми е чудно. Как вижда в телефона? Аз се очудвам 5 пъти повече от теб. Защото ти нали кажеш, че само силуети вижда, а пък той гледа и в телефона. Ама аз това искам да ти кажа, че не само в телефона. Телефонът е много голям за него. Аз се чудя как вижда. Не знам какво си правил, обаче това дете е докоснато от Господ. Лекар ти го казва това, да знаеш. Значи славата на Господ Исус трябва да отдадем, който възкръсна от смъртта. Значи тя е милостива, невинуватна и страшна. Той е пътя, той е истината и живота. Одеве го видях, направо не мога да повярвам, това дете започва да вижда. Сляпо дете започва да вижда. Какво става, не знам. Аз да ти кажа, това дете Господ му даде ППЛЦ, перция, проекция, луцисцерта. Светлина, посока на светлината и цвят ще има. Това означава светлина, посока на светлината, оттам идва силует и цветовете ще ги различават. Мога да повярвам. Какво си направил, не знам. Изглежда през тебе, през твоята ръка е минал Господ в зрителната кора на това дете. Полето на Бродман номер 16. Така се нарича. Това ти го казва лекар. Направо аз не мога да повярвам. Всичко добро, просто